София има пари. Има пари за всичко. Здравей! Днес ще си говорим за пари. Парите на София. Ти знаеш колко големи са разходите на града ни и че парите не стигат. Но най-голямата тайна на София са приходите. Ето как изглежда рекордният бюджет на София от 2,5 милиарда лева. Само 36% са собствените приходи на града ни, а останалата част идват от държавата и от еврофондове. Тогава колко да е рекорден този бюджет? Почти 100% от разходите за образование, здравеопазване и социални дейности се плащат от държавата. Тогава за какво се харчат толкова много пари в София? Първо, София има пари. Има пари за всичко. Каквото и да ти говорят. Има пари и за пътища, и за паркове, за тротуари, за детски градини, транспорт и за здраве има пари. За сигурност и социални дейности. Второ, тези пари не се харчат за нужни, необходими неща, а за скъпи неща. Виж ремонта до вас. Трето, сред кандидатите няма хора, които реално да знаят как се управляват финанси. Особено пък европейски пари. София притежава 66 фирми с над 15 милиарда активи и те не внасят нищо в бюджета, а обратното. Повечето са на нула или са на загуба. Къде са твоите пари тогава? Правя бюджета на София прозрачен и честен. 2 пъти повече резултати, но със същите пари. Аз съм доктор по финанси и социален предприемач. Доказал съм, че върша работата като хората. Това мога да направя и за града ни. Изпрати ме да действам. Изпрати ме да свърша и тази работа като хората.